Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли във втори епизод на играта, където ние ще бъдем лош ученик. Като днес, щуротиите, които ще вършим, са още по-щури и откачени. Като освен това и монстърът ще бъде с нас. Така че преди да започнем, ако искате още на играта, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. А сега ви оставям с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Опала! Приключихме с ден 1 и започваме ден 2. Като отидеш до някой, можеш ли да му направиш някаква мизерия просто или? Да! Мога! Я и шибай дъскалицата, дето излиза. Не препоръчваме да шибат дъскалици децата, разбира това, се. Това не са учителки, има само учители. Ето тези. Но предпочитам не, че знаеш колко гадно хващат за ушетата. Оцели го с хартиено самолетче тогава. Гледай сега. Даде ми много добра идея. Добре, какво да му напиша? Банан му напиши. Тъпчо. И ще му нарисувам един банан. А, така. Добре. Не, праско ги нарисуй също. Стой! Излитам. Айде! Към учителя! А, това защо свети в жълто? Защото, аз не знам. Оп, ето този дух. Ето това беше учителя. Ето този дух ще оселя. По ми е лесен. Бум! Повече. А! Пича, не го отрази! Бах ти! Добре! 50 долара, чудесно. Това, което свети, най-вероятно е... директорът на даскалото. А ние трябва да му взривим Firecracker в... него или... в кабинетът му. А да принципа, дарава в него, без да разбере. Как в него? А то къде имам Firecracker? Здравейте, господин! Ау, какъв си плешив! Но той адекватен ли е? Ми изглежда, че не чай да се хилна. Да си взема малко снахче. Защо имаш хилване в играта, където си в училище? Защото мога да се бия и ми свалят хелт. Знаеш какво? Аз мисля, че трябва да отскоча до магазина и оттам да си купя. Мисля, че тези 50 долара ще ми стигнат. Мога да вляза на хората къщата. А може и твоята къща да е като гледам. What? А, what? Това истерек ли е или е бък просто? Ами, не знам. Я виж, ще ги припълзи. Ей, тая дупка миналия път закопах един. Там има акули! Оп, чай вземе парите. Пари. Добре. А значи си е истерек от играта. Да бе, и сега как да се върна с този истерек? Не знам, отиди при акулите. Ето това е магазина, човек! Той е бил зад даскалото, аз го търсих отпред. И попаднах тук. Въобще ще можеш ли да влезеш? А, влязох. Добре. Умря? Изкараха ме в кабинета. А, Хари Потър? Да. Ти ли го прати там или сам? А, сам си беше. Защо няма вход? А, ето там има. Какво ще стане, ако им открадна топката? Ще ме набият ли тия батки? Я да видим. Не, оп. Не мисля, че я ползва, че да те... Помощ! Аз сега ще ви хвърля топката някъде надалеч. Не, сега ще я хвърля в морето да ви изядат акулите. Малки изроди, оставете ме! Помощ! Оставете ме! Малки си по-малкия изрод. Ле-ле-ле-ле-ле-ле! Ракета! Ще я пратя в космоса! Чакайте! Помощ! Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле! Само трима, другите се отказаха. Как си толкова бос? Тук има кокошчици. Не, те ме настигат! Къде намери пари? Преби хора. Как се хвърля? Хвърля я. Не мога да я хвърля! Use a lighter! О, трябва да си купя запалка! Добре. Добре, ма ти няма как да я купиш тази запалка, като ти да те гонят. Аз ще оставя тази топка отзад в раницата. И знаеш какво ще направя най-вероятно? Ще скочиш в водата. Помощ! Помощ! Разкарайте се! Изроди, разкарайте се от мен! Помощ! Май няма да ги откаже това. Не! Отдалечи се. Да, прескочи оградата. Не съм чак такъв Спайдърмен. А, Спайдърмен съм. Да, бе, бягай. Това се виждам къщата. Не, защо на там? Ти си много прост. Един я май се отказа, да. Знаеш какво ще направя? Защо не пръска? Бъгнах играта. Така. Викаш да вляза в къщата, ама той ме гони изрода.
Не, трябваше да завиеш ето тук отзад, за да се отдалечиш от тях. Само един те гони вече. Така ли? А, не ми не. Я ги уби просто. А, спря да помагам. Преби ги бе, Лут. Чакай бе, Лут, трябва да си извадя бухалката, нали? Ми да, извади я. О, виж! Те го прескачат по-бавно. Трябва да прескачвам през такива оградки. Кокошарник? Па не една кокошка. Е чакай, чакай, чакай. Е, сега ще ме изгубят. Айде бе. Добре, само един остана. Ела тука. Ела! Мале! Ти ли бе? Това направо. Ох, той му удари. Ох! Добре, добре. Превъзхождам го. Превъзхождам го. Бухалка, не мога да го бия, докато е паднал обаче. Fair play. Нищо, че съм с бухалка. Много честно. Пари, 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 пари. Какво се стара, ако бия тия кокошки? Не знам, ама пани една после. А, тя е двуглава! А, what? А, те са две, бе. А, добре. А, вземи кокошка. Не мога да взема кокошка, опитах. Чакай, отивам до магазина. Кога можеш да вземеш? Не знам. Дали няма да ме сгази? Спри! Стоп! Полиция! Полиция! Той не аз спре. Спри пред него, искам да те сгази. Да бе, да. А! А, помощ! Помощ! Това са физиките от GTA 6. Его и продавач. Ето, Firecracker-и. Как да си взема? Отиди при него. А. Да, ето, интеракт така. Това ли е... Това е динамит или... Мисля, че второто. Fireworks, не. Това трябва да е. А това какво е? Не знам. О, запалка. Запалка за това да я купиш, да. И знаеш какво? Как да го махна? Ага, дан. Така. Отивам това да го пръсна. Купили въобще Firecracker? Да. Ето, Firecracker е. Ай, добай, това. Господин директоре, удри! А, ето ми го... Това. Още седи... Мали! Мога си го взема. Грамадно. Тъпчо! Брате, ти не мога повярвам, че го написа. Що? Това беше най-смотаното нещо, което съм виждал някакво. Добре, сега... Мали, чай, че това Саша ме види и ще ме... Хвърля, хвърля, докато не гледа. Давай. Аз почти се самоубих. Айде да си взема малко хил, че ме болеше черния дроб до сега. Добре, нека видим сега каква е следващата мисия. Лоши момчета. Не мога да изкача една стълба. Така, и тя е... Оу... Трябва от лекарския кабинет да изнесем Хари Потър в езерото. А къде е това езеро? Буквално насякъде. Около... Хари Потър! Къде беше болничното? Ако целваш всяко място, освен правилното. Ето така съм твърде добър. Ама няма ма... Какво стара бе? Някой извънземно ме удари. Май някой седна на пеката и ти изрита. А! Гери! Мога да им кърда! Бах ти от бирджията. Това какво е? Някаква книга. Отвори. Е, няма повече. Абе, ето го! Гей са, хваща бе Хари Потър! Внимай с стълбите. Чакайте да не ме видят учителите, че... Ти си мина покрай всички учители, никой не ти направи забележка или нещо. Така, отиваме да го хвърлим Хари Потър на кулите. Ето на там. Вай, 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 виж как се клати. Горкия пиче в безсъзнание. Там има кончета! Да, мисля, че ще го убиеш. Мале, какъв флип направих, видя ли обаче? Видя. Я пак. О, не. О! Омага не, горкият човек. За малко да сейвне. Оп. Окей, това вече го уби. Това вече го уби. Е, сега ще види той на акулите. Добре. Хари Потър. А, има мантинела. Ето там обаче няма. Или да се опитам да му направя рампа през мантинелата. Не, не. По-скоро ще го засиля. Давай през мантинелата опитай. Така, Хари Потър, не знам дали ще правиш някакви магии, но ти си заминаваш. Авада Кедавра! А. Вау. Аз едвам го изхвърлих.
Това не е езерото. Аз убих човека на празно. Опа. Явно има някъде наистина езеро, не е това, което си мислехме. Добре, така ли е, че сме тук, нека минем през ракетата и да идраснем клечката. Давай, давай. Добре, пали. Раз, два, три. Не запали го като хората. Е. Use lighter to launch rocket. Еми, юсам го, нали? Това е лайтър, да. Влез под нея като хората. Влез под нея. Влез от долу. Не мога, бе! А, и така кажи. Да се чуга нагоре, не знам. Как се пали тъс ракета, бе? Може би трябва фитил. Еми, това търся, ама не мога да намеря. Нямам представа. Може би ще е като мисия. Да, и аз това си мисля. Да взривим даскалото накрай или да избягаме от планетата, защото сме много лоши. Може ли да караш колата? Омага, властни учител. Не мога да кача стълбите. Ама не може, ти да се опитваш. Давай просто излез по правилния начин. Абе, луд? Що спря? Така, чай, трябва фърдим това да си мине мисията. Ох, хайде, още един ученик ще трябва да убиваме. Следващия! Някой го е спасил преди да умре. 3 hours later. Или знаеш кола, аз имам друга идея. Я блъсне колата. Или искаш нея да я блъсне. Не, чакай. Па! Гоу! Ти си абсолютен олигофрен, ама май ти се получи. Добре! Малко така, не знам как съм жив. Мисля, че е разплёкана от 50 000 парчета, ето я. Не, не, отиви до нея. Жива е, жива е. Направо се отчаивам. Почти цяла обиколка направих. А, чакай, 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 това паркче ли е? Я виж в парк. Паркче е. О! А, ето! Ето! Гьолче! Добре, приятел. Потапя несец. Три, две, едно, бум! А, и че изчезна. Погребах го. Погребах го под картата. Опа. Следващата мисия ни е... да запалим кофи. Добре. Това е лесно. Това брои ли се? Сигурно. Не. Гарбич, кенове, бате, отиди зад училището, там сигурно ще има. Може да не подпаля учител? Не, не дей, не дей. Да. Женчо. Да, Женчо, със сигурност е Женчо. Хе-хе-хе-хе-хе! Ето това малкото! Чакай, чакай, че си брал лайката. Абе, брат. Ти луд ли си? Как ще го завържиш? За дървото? Не, ще го фърля в дупката. О, не. Кевиме как колегите му обаче не го видяха, че пича е в беда. Е, чао. Добре, аз съм този контейнер, виж първо. Лошият Спайдърмен. Така. О! Добре! О, не! И миналия път ме гониха куки, човек! Сега пък идват пожарни. Давай, другия бързо, бързо. Тичам, тичам, тичам. После влез в училище, ще ти подпали малките кофички. Те няма да работят. Ще работят. Трябва да са големи. Ето това, пробай пак. Не, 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 това не може, това не може. Пробай отвътре, отвътре, отвътре. То вътре няма май. Има, видях, имаше. Давай, търси. Ето това, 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 това. Напред, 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 ходи. Ане! Не е това, не, не е това. Ай, захвърляне на табли. Добре, това не беше. Човек, не виждам. Буквално търси кофа без... Ама ето има пред мен! Добре, там отиди. Ми това правя. О, не си ме видял? Добре, не ме видял. Кво стана? О, не, пожарата ги изгаси! А, хвана ли съм, моля? Как? Май учителя те видя. А, да ме види неговата... Ооо... Този път ще действам по-бързо. Но то проблем е, че... Знаеш три къде са. Да. И сега ще свърши запалката. Няма, няма, тя трябва да е безкрайна. Трябва да са на зоната на училището, няма смисъл да са... Просто обикали училището и ще намериш контейнери. Това правя. Драскам клечката. И паля печката. Този обаче е тук мизерник. Тук има ли кофа? Не, няма лойка да има тук кофа. Защо да няма? О, този обаче точно до това. А, той дали се брои? Не, не вярвам. Не. Оп. Естествено, че не се брои. Бързо, че пожарната идва.
Няма, не е тръгнала. Аз мисля, че преди някой ме репортнал. Някой го е видял просто. Добре да е. Ето къде затъгла сигурно ще има. Здравей, има ли кофа? Има, разбира се. И още рами трябва обаче. Драс! Чакай, че учителя ме гони. Моля да запаля същия. А вече го запали, ами не. Дали не? Значи отиди от другата страна. Чакай, ще пробвам. Добре, стана. Вау, сериозно ли? Той е изгаснал. Малък абюз. И следващата мисия ще бъде... Оу. Гърникара го завържи и го хвърли дупката. Не. Какво да нарисувам на дъските? Знаеш какво, пеперутка. Аба, здравейте, господине. Така, ти би шир? Нарисува една пеперуда. А, лад имат... Въй, пеперуда. Ама той е цял спрей, бе, пич. Въй. Ох, колко трудно се такова. Това на нищо не прилича, Василе. Добре, браво, просто нищо. Трябваше да е... По-така. Буквално трябва да нарисувам толкова много, за да го зачете, че трябва да направя дръсканица. И спреят работеше така. Какво да нарисувам? Жаба. Да, мога да правя жаби. Ще нарисувам сърчице, защото съм добър човек. Ах ти кринч. Ето така, и сега ще го запълвам. И запълвам. А не, прилича на сърце. Прилича на сърце. Прилича на плъх. Направи го едни мустачки. Аре де, готово. Ето. Да, даже се дойте гледа просто. Тя ми се радва, знае, че съм добро момче. Айде към финалната мисия за деня. Опаля. Трябва да ми плащат повече. Определено парите са ми малко. Така. Моля! Е, как? А къде има басейн? Трябва да я хванеш акулата от водата с въжето и да я додърпаш до басейна. А къде има басейн е въпроса. Тарам. Аз как ще сляза до там долу? Просто се плъзни. И я оцели. Въже? Не ми стига. Аз мога да плувам. Въй! А, не! Не! Добре! Аз съм Супермен! Holy Jesus! И абсолютно никой няма да забележи, че аз нося сигурно един тон акула. И тичам с нея към даскалото. Оп, този даже го плястах през глава. О, мале, учителя. Видяме. Мисля, че учителя дори няма да... Видяме! Лошо. Трябва го набиеш. Освен да я пусна, за да го изяде? Не мисля, че може. Още ли ме гори той изрод? Не, отказа се. Него го хвана страх. Ха-ха, разбира се. Така, време е. О! Давай, докато има човек. Оп! А. Мега си. Милата акула. Сега ще я убиеш. Аре бе. Чакай, помислих, че я бъгнах. Не се учиш от грешките си, а? Млъкни! Айде, време е за кървава! Най лесния начин. Помощ! Катери се! Помощ! Не, ти пребива кулата предния път, няма нужда от помощ. Ууу, виж какво отключихме за следващия път. Погостик. О, да. What the fuck, добре. Определено не очаквах да вкараме акула в басейна. Жалко, че не изяде никой. Надявам се да сте се забавлявали. Ако е така, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.